Давам ти мисия да се погрижиш за Стоян, воевода и неговия знаменствец Иван. Ако се издънеш, ето той револвер се гръмни. Добре, ще се погрижа за него. Остана, намери ли храна? Не можах. Колаците обикновени Мегдана търсят ни. Добре, ще прегледам за башибозът си. Айде, човек. Върни се. Кажи ме, дърт без евентино. Ай се. Ямпа, огум, ямпа. А сега де? Дай ръцете. Само да види Стоян и шата за прака. Онай затънтеното място на Балкана. Вставай! Тръгвай! Спри! Стане! Още мълчиш ли? Казвай, да не ти да бия още 5 тояги. Кой те праща? Бахрам, А ти как се казваш? Акат. Добре, Акат е. Сега, ставай. Това иначе ти ударя пръст. Ще ти отрежа малките краченца. Дръж. Сега те пускаме. Кой башибозух видиш, за назидание да му покажеш колко тояги сме ти ударили. И бато и въжи как съм се го пролива. Бягай. Бягай, бе! Да не съм мяркал! Ай, ще го... Ехо. Окей. Ще не се знае какво ще направи. Абе, ти как не се погрижи за двама, където ти на една задача имаше? Аз не се погрижих за тях, ама знам на къде са отишли. На къде? На там. Добре, ай, дай с ръцете да те развържа, че... Ай, ходим да ги довършам. Абе, той не е ли то с анадолския манаф Акат, бе? Бе, той верно той, бе. Чай да го гръмна. Стая, бе! Бързо! Първата гугутка! О, оцелиха! Ей, нямам патрони! Бихме и тез. Кошлаците. Ей, ба, чай, че ми изтръпнал крака. Ай, да да видим се дали са жив. И да тръгваме. Да я разкажем на Силен. Ой, Кайло, тук много тръни има, бе. Пуст, бе. Пойди, бъде го. Трябва да привържим рана. Ще те превържим, няма страшно. Деби кака, къде са? По една страна не може.